някакви проекти в образованието, които покриваме, защото има нещо иновативно в тях. Има други, които покриваме, защото зад тях стои хубав екип. Днес съм много щастлив, че сме тук, защото покриваме един доста по-рядък сорт проект в образованието, който буквално може да промени статуквото в образованието у нас. Това е проектът за софтуерния университет на Светлин Наков и Христо Тенчев, който цели да предостави практично образование в програмиране на млади хора из цялата страна. Идеята най-сетне в България се появи качествено образование за софтуерни инженери, защото отворете един сайт за работа, това е което се търси в индустрията. Някой трябва да произвежда програмисти, софтуерни инженери, системни администратори, IT специалисти и ние с това сме се захванали и това го правим вече 4-5 години, само че сега вдигаме мащаба и добавяме университетска диплома. Вдигаме мащаба до десетки хиляди. Максимум е около 20 хиляди души на година, които да влизат и да се пробват, да се обучават, от които ще завършват около 5 хиляди, което... Пак е доста. Ами, ако правим нещо само да се залъгваме, няма смисъл да го правим. Деца вика, ако спечеля, печели цяла България, цялата индустрия. Ако загубя, ще ставам програмист. И да, разбира се, и нашата... Малко като лески. Ема точно така и според теб нашата индустрия има капацитет за това. Нашата индустрия има огромен капацитет. Недостига беше обявен, че около 22 000 софтуерни инженери. Нали? Това е официална информация на софтуерните асоциации, които се занимават с изследване на индустрията. И те са работодателите в България. В Европа знаете, че е обявено около 900 000 недостиг. В световен мащаб милиони. Аз занимавам малко повече от 10 години с обучение на хора. Първо имах една фирма, Академия софтуерна се наричаше, която подготвяше специалисти за софтуерната индустрия. После се появи един от големите глобални играчи в софтуерната индустрия, един от най-големите български компании и на купи смисъл направихме екзит в смисъла на стартапските там терминологии. И там успяхме да увеличим много мащаба и да се разгърнем до няколко хиляди души на година. Подходът ни е практика, много практика. Което е доста обратното на много други видове образование. Ами фирмите търсят можещи хора, които знаят, които могат, които практикуват, които имат опит. Ние точно това даваме. Ако трябва да научим някой как се прави уебсайт, ами правят 10 пъти уебсайт, плюс им даваме, разбира се, и технологиите, методиката, инструментите, нали? Но основното обучение е тук да се съберат, да работят в екип, да правят домашно, да правят упражнения, те са по 10-12 часа тук. Целта е да предложим алтернатива на държавните университети, защото ние даваме хем образование, хем директна реализация в софтуерната индустрия, включително и в Силикон Вали в Щатите. Даваме и дипломата университетската, която е допълнителна услуга. На принципа 2 години учат при нас, 1 година в акредитиран университет, той им добавя някакви знания и им дава държавно призната диплома. Тоест хем мама и тати са доволни, че детето има диплома и станал инженер или там къвто го искат да го направят. Да, хем детето е доволно, че в крайна сметка има професия и добре платена работа, защото не е тайна, че над 1000 лева чисто започват нашите завършили. Над 95% започват. Това не е статистиката до момента. Над 95% започват работа по специалността. Останалите 5% сме ги разследвали, защото беше странно как така не са започнали и се оказа, че не търсят работа. Okay. Може да ми обясниш къде стои софтуерния университет? Тоест, има ли връзки с бизнеса пряко? Или стои малко в изолация и след това хората си търсят работа като приключат? Софтуерният университет стои между бизнеса и хората. Как го правим? Ами бизнес идва при нас и казва: дайте ни Java програмисти, дайте ни PHP експерти, дайте ни мобайл девелопери. Ние го слушаме, следим обявите за работа, следим те какво искат, правим курсове, каним лектори от индустрията, така че ние сме много близко вътре в бизнеса, защото те са ни клиенти, фирмите, защото те взимат от нас кадри, и студентите са ни клиенти, защото те искат да дойдат да научат нещо. Индустрията не търси дипломи, търси можещи, знаещи и компетентни работещи хора, а ние точно това произвеждаме особено добре. Сега, от всеки не става програмист, от всеки не става инженер. Около 20% от тия, които започнат, завършват. Надеждата ми е, че успеем да се направи голямата идея България Силициева долина, което е качествено образование на топ ниво, което ще произведе огромен
огромно количество ресурс, да говоря за десетки хиляди програмисти, софтуерни инженери, специалисти на година, ще успеем по някакъв начин да добавим предприемаческия дух и въобще предприемаческата култура и ще започнем да правим най-накрая продукти в България в масово и се надявам следващия Skype, Facebook и Twitter да се родят в България.